реших да направя това видео, за да си покажа пътеката най-накрая, да е ясно какво минава. Тръгвам от Paradise, защото трябваше да оставя Николче. И после ще видим как продължаваме. Надявам се в рамките на по 10 минути да разкажа за моето обично катерене до Номина скала. Тук започва времето. 6, 8, 9, 10 секунди. Аз мога да го бързам, но не го бързам много, защото песта сили. Тук е това кръгово, хората пускат в нария. Тук надолу имаше много хубаво кафе на времето. Няма вела алея. Тери нагоре. Точно сме стигнали до началото. Тази сянка винаги идва добре. Това беше загрявката, 34 минути каране катерено с къщи. И точно 12 часа специално почва катерено. Следващите час и 10 и 15 ще се катерим до Номина скала. Сега се бъркам. Това ли беше на Дуганса? Към бялата вода. Пресичаме асфалтовия път. Има кръпки. Здравейте. Като винаги си пълня водата, сега много изпраснена. Аз ще ме почивка. Сега идва първото сериозно старт, където е ръба. Нещо има там ценно. Тебе не си, но влязох в ритъм. Има едни корени, винаги ми припее. Стърчат. Здрасти пак! Видяхме се миналата седмица. Успех! Вече не спирам. Сега ще набетевим на камерата. Три-4 минути смяна на батерия, защото докато извада прибрах малката чантичка. И вече само да мина.
Здрасти. Първи път минавам тук. Лека. Тук трябва да слезе. Нямаме най-доброто минаване от тук на камера. Но голям прас. Минавали сме го, може. Ако не се ведеш напред, падах назад. И 11 км. И 6. И да тихия кът. Едно от най-гадните качвания. Здравейте. Добро утро. Всеки път превърта. Да бе против. Я пак. Много е стръмно. Давай. Никога не спирам тук. Но за пред камерите. Добре сме. Аз не съм бил на най-ниска скорост. Съм две по-малки. Съм забравил. Идиот. Ето на първо е малко по-лесно. Аз катерих на трето сега. Да. Достигаме старата ми цел. Това са златното ми става. Голямото. Аз ще продължа. Казахме. И можем да има леко качване и после ходим. Няма нищо. И ето пристигаме. Много не сква. Ето, пристигнахме. Час 40. Предпочитам слънцето, защото сега ще ми съхнат потта. Ето камерката, има мен. Така. Изключително приятно беше. Препоръчвам. Надявам се на вас да ви интересно.
Сега ще видим. Средна скорост 8.9 за Екатериното. 14 км, а час 35 движение, иначе час 45 общо. Всички спирки. Много яко.